Здравейте! Казвам се Павел Панайотов и съм менеджер продажби в Mail Buttons. Намираме се в град Две могили, където е нашата фабрика за производство на копчета. Гледайте Fashion Close-up по код Fashion TV. Историята на завод Дунавски копчета е повече от 30 годишна. Започва с построяването през 1987 година на най-голямата по това време фабрика за производство на копчета за текстилната индустрия – Полком. Настъпилата финансова криза през новия век създава сериозни затруднения на фирмата и тогавашният собственик решава да продаде предприятието, като компанията е преместена, закупена изцяло и преместена под името Дунавски копчета. Производството е модернизирано в такава степен, че в наши дни заводът е най-големият на Балканите, с капацитет от над 90 милиона копчета месечно. Сроковете за изпълнение са от изключително значение както за нас, така и за нашите партньори. В тази връзка винаги сме се старали да спазваме уговорените срокове, като в немалко случаи успяваме и преди крайният срок. През годините под една или друга форма сме работили с някои от най-големите и успешни брандове на световния пазар, като Hugo Boss, Chanel, Massimo Dutti, Angelo Galasso, Hackett London и много други. Също така сме изработвали копчета за корпоративно облекло на някои от най-големите дружества в страната, като например Каменица и Viva.com. Основно работим за износ към страните от Европейския съюз, но разширяваме дейността си и тя достига до страни извън Европейския съюз, като САЩ, Канада, Австралия, Македония, Босна и Херцеговина, Албания и много други. В последно време се забелязва все по-голям интерес към копчетата от натурални продукти, като седев, животински рог, истински рог, корозо и кокос. Също така отчетлива е тенденцията при по-големите световни производители, които се преориентират към използването на рециклирани копчета от отпадъци, които са изхвърлени в световния океан. Интересен факт е, че наскоро беше произведено копче от обелките на картофи. Като неустаряващ модел копче, бих отличил полиестерното копче с седефен ефект с 4 дупки в размер 10 и 12 мм, използвано основно при производство на ризи. Съотношението на производителите, предпочитащи полиестерно копче, е 10 към 1 за всички останали материали. Като интересен и любопитен факт за копчетата бих могъл да посоча, че по времето на Втората световна война английските и американските армии са използвали копчета за тяхните военни куртки не само за закрепване на дрехата, а и за компас. Широкото приложение на копчето е всеизвестен факт. Основната му функция, разбира се, е за придържане на дрехите, но ние като производители, придържайки се и към нашето мото «Малките неща правят голямата разлика», считаме, че копчето не е само необходимост, то е аксесуар за декорация, то придава завършен вид на изделието. Съгласете се, че едно стилно копче, добре декорирано, би могло да придаде уникалност на всяко изделие. Бихме желали да повече хора да възприемат копчето не като част от облеклото, а като популярният напоследък израз fashion statement, а именно нещо, което да придаде уникалност и да ви покаже като хора. Стремим се винаги да предоставим на клиентите си възможно най-доброто и най-качественото. Придържаме се към твърдението, че клиентът е винаги прав. Стараем се бързо и лесно да обслужим клиентите си. При всяка поръчка работим с вълнение, винаги усърдно и динамично, сякаш е първата ни поръчка. Проверяваме всеки път качеството и го контролираме. Най-големият производител на Балканите към настоящия момент имаме капацитета да се справим с огромен обем поръчки в кратки срокове. Разчитайки на младите ни добре обучени специалисти, сме способни да задоволим желанията на най-изискателните си клиенти. Сроковете, които предоставяме на нашите партньори, са без аналог. За производство използваме модерни технологии, както и качествени суровини. Разполагаме всички необходими сертификати за качество на продуктите ни. Нашият код Fashion е, че малките неща правят големите разлики.